Уважаеми колеги, аз гледам детайлите, защото много често там е дяволът. Преди няколко месеца, дори преди няколко години, излезе информация, че PDA устройствата, PDA устройство означава Personal Digital Assistant, които са персонални дигитални асистенти, които изпълняват функцията на телефон, факс, компютър с интернет и мрежови функции. Тези устройства, бройката, която се посочва тук като поръчка за 170 000 лева, означава, че едно такова устройство ще струва 1700 лева. Информация беше изнесена в медиите, че точно този тип устройства, абсолютно едно към едно, като тези, които бяха преди поръчани от ЦГМ в рамките на 1900 лева за устройство, могат да бъдат намерени на пазара в свободно купуване за 599 лева. Това, че е практика да се гласуват доклади, в които цените на дребно да са двойни, не знам колко е редно. Само да ви кажа, че ние не гласуваме доклад и не одобряваме никакви цени. Прочетете внимателно доклада. Да, аз гледам какво пише в документа, който ни е предоставен заедно с доклада. Това не е... Тук на сетне център документ... за градска мобилност трябва да си правят обществени поръчки. Именно, така, обаче това, това ни е финансовата рамка, която ни се представа заедно с този проекто, с този проекто доклад. Нали така? Така това, че, когато, означава, става че дума за, когато става дума за харчене на пари и начина по който ще бъдат инвестирани парите, които са посочени в тази финансова рамка, аз имам сериозни притеснения, защото има отклонения по две спрямо това, което може да намерим като цени на пазара. Така че това е моето притеснение, поради което няма как да приема този доклад. Да, господин Бошков, само наистина казвам, че ние не одобряваме такива цени. Център за градска мобилност трябва да си направи обществените поръчки. Ако вие имате това притеснение, лично аз ще настоявам да бъдете включен в комисията на Центъра за градска мобилност по закупуване на тези устройства.